Приветствам вас, гладните. Браво! Браво! Ама как така? Аз съм гладен. Има! Такива минути. Лъжението може би ви не очудвате. Защо? Ами, откъде сте си урече? Имате ли прасе? Не. Има който изобщо не е имал майка. Да. Щастие, че моите стари очи отново ви виждат. Какво правиш тук? Къде е султан? Вижте какво? Този лакей преди малко. Какъв лакей? Аз съм отровен. Отровен? Господа, чувствам една вътрешна удовлетвореност. Имам едно чувство на свобода.